Нашия екип много обича да ходи по коктейли, но не бяхме ходили така, май никога не бяхме ходили на коктейл, организиран от Бургаския свободен университет, от PR академията. Както се казва, от самите студенти. Самите студенти се направиха коктейл, една такава специална вечер, посветена на PR и журналистика. И най-странното беше, че всъщност студентите награждаваха действащи журналисти. Те решаваха кои журналисти в Бургас са най-добри. Имаше, разбира се, и обратния вариант, нали, и журналисти награждаваха студенти, което е по-логично, нали, за да преценят тяхния стил и начин на работа. Но пък Чошо беше там и той видя повече неща, той ще ви разкаже всъщност. Всъщност сега кой е каква награда взе, ще видите малко по-късно в нашия репортаж, което беше по-интересното, че студентите наистина се забавляваха много, забавляваха се. Нищо, че от първо им бяха пуснали песни на Тоника, те малко така сконфузно се получи, бе да не сме ние пенсионери тук, че не пущаха Тоники. А те да не искаха Глория. Еми не, те искаха нещо по-така, малко по-така. Бонешко, имаше и модно ревю. Бре, че още много интересно било. Да, абе въобще купона продължи до зори. Модерна думичка, мултимедия, нали? Музика, мултимедия, танц, да, всичко, текст, ревю, всичко на едно. Абе вижте, като има млади хора на едно място, купона се получава. Изявени бургаски журналисти бяха наградени на тържествена церемония в ресторанта на хотел България. Конкурсът бе необичайен, тъй като работата на действащите репортери и редактори беше оценявана от студентите на БСУ. Сред любимите автори на младото поколение се оказаха отговорният редактор на 24 часа в Бургас Диана Саватева, крими репортера Тони Щелянова, Борена Тенчева от Черноморски фар, Веселин Максимов от Дарек Радио, Елена Димитрова от Стандарт, Даниела Костадинова от Националното радио, Юлия Андреева от Труд и други. Специалният приз бе статуетка Медия Свят 2007, символизираща силата на словото, изработен от талантливият бургаски скулптор Янко Пенев. Купонът бе организиран от студентската PR агенция към БСУ PR Academy. Такава специална вечер, посветена на медии, PR, реклама и комуникации, се прави за първи път в историята на Бургаския свободен университет. Доцент Лазарова, цяла вечер спорим, кое е по-важно сега, журналистиката или PR-а? Какво е PR-а? Злодей или фея? Ами аз питах преди малко от по-младите, що е то PR, има ли почва у нас? Един колега днес, когато си направи професионалната презентация, каза, че за него PR-а е като шахматна игра. Може би малко изтъркана метафора, но е много точна. Хем трябва да предвиждаш ходове напред, хем трябва да реагираш бързо на променящата се конюнктура, хем никога не трябва да забравяш играта на партньора и да следиш. В този смисъл нито е злодей, нито е фея, може би един чудесен шахматист. А за да си шахматист се иска не само да ядеш, а и да мислиш. И така, вашия професионален поглед според вас, как са кадрите, които учат тази специалност? Стават ли или не стават? Е, не могат всички да стават. Повече от ясно е, че не могат всички да стават и то ще бъде пълен ужас, ако всички ставаха, нали? Но хубавото е, че има хора, имаме деца, аз така си позволявам да ги наричам, имаме студенти, които наистина стават и някои от тях се изявиха сега, вие мисля, че се убедихте в това, както от журналистите, така и от бъдещите пиари, има много способни и кадърни деца и се радваме за тях. В крайна сметка не е важно да работиш за всички. Важното е да работиш за тези, които могат, тези, които стават. Там е съсредоточено усилието, а и PR академията, която направихме, учебната PR агенция, го доказа нееднократно, а там между другото има и журналисти, и студенти от връзки с обществеността. Това PR не го обичам. Абстрактно ми е, маниерно ми е, предпочитам връзки с обществеността. Това е истинското и хубавото име. Вече няма граници е посланието, което бъдещите специалисти представиха по уникален, забавен и изключително професионален начин. Програмата, на която бяха заложили, е интересна смесица от мултимедийни технологии, конкурентна надпревара за специални призове, модна фиеста, театър и голяма доза хумор. На купонът най-голямо бе присъствието на студентите от специалности журналистика и PR, както и на техните преподаватели и академичното ръководство на вуза.